Протест пред Комисията за енергийно и водно регулиране е поводът по скъпването на студената вода от нова година. Част от недоволните не бяха допуснати до обсъждането на новите цени, а това нажежи обстановката. Има ли шанс регулаторът да преразгледа цените? Методи Владимиров по тази тема. За жалост, към момента по-скоро няма такъв шанс. Почти сигурно е, че цените ще изглеждат по този начин. Скок между 10 и 20 стотинки за повечето от градовете в страната. Според ВиК дружествата цените са реални. Според хората обаче ситуацията ставала непоносима. Ето един нагледен пример. От следващата година Шумен и Добрич са градовете, които ще плащат най-високите цени. Или 3 лева и 40 стотинки е цената, която ще плащат в Шумен. Колкото до по-мащабната картина, общо 27 населени места ще плащат повече, като най-сериозен е скокът в Бургас и София. Единствено Кърджали е областта, в която водата ще поевтинее. Дайте да покажем веднъж, че ние сме държава! Докато в сградата обсъждаха новите цени на водата, отвън напрежението се покачваше. Спирайте влизането вътре на граждани! Само! Как? Защо ние не можем да влезем вътре? Протестиращите, организирани от опозиционни общински съветници, поискаха да влязат в залата. Поскъпване на газ, поскъпване на парно, поскъпване на ток. А в същото време, както виждате, ние сме пенсионери, на екзистенц минимума сме. До кога? Първо се казва, се отрази това на крайните сметки. Непоносимо за повечето от хората. Непоносимо. 260 кубик метър вода е ужасно. Според разчетите, от нова година се задава масово поскъпване на питейната вода. Друг изход нямало. На повечето места средно увеличението е между 10 и 20 стотинки. Тези цени са приети от комисията в предишни решения, с които са одобрени бизнес плановете. Тези бизнес планове са били разгледани от съответните общински съвети, приети са от общинските съвети. Общините обаче са притеснени. В Шумен, например, местната власт изчислява, че масово хората няма да могат да плащат новите сметки. През последните 15 месеца цената на услугата се покачи драматично. Най-високата цена в нашата страна. Водата, която се подава към потребителите, е поливна, не е питейна вода. Омбудсманът също иска промяна. Казвам ясно, това увеличение на цената на водата не е справедливо. Защото освен енергийно бедни, в България вече има и водно бедни хора. Така наречените водни помощи. Това трябва да бъде направено и крайно време вече да бъде направено. А постепенно емоциите се пренесаха от улицата в залата. Защо се навикваме сега? Аз също мога да ви прекъсна, като говорите. Какво е това? Окончателно новите цени ще бъдат обявени на 28 декември. За новините на Нова, Методи Владимиров.